защото по принцип, нали, аз не искам. Значи, аз съм казал много пъти. Тук няма такъв GSM оператор, който да предлага тази опция, която не дава Либаров. Говорите за GSM оператор. Това говоря с 52 страни. Говоря неограничено и безплатно. Имам 30 гигабайта интернет. Това изпълни. Няма такава опция. Аз съм проверявал на това, че с 52 страни. И в България, да. Отива си в България. Говоря ме, жена. Говоря ме. Обаче отивам си дори предният път, само е това ме обърка, защото аз не знаех от някъде, дори и сега не знам, от някъде се пуска роуминга за това. За интернет е така. Ама аз не ми взеха пари. This bus terminates here.